Здравейте, ние сме канал 4, поредният епизод на рубриката Кои са те? С вас са Влади и Жоро. И днес ще си говорим за операция Плюшено мече. Една много, много интересна неправителствена организация, но за това ще оставим самата основателка Михаела да ни разкаже повече. Здравейте, Владимир. Аз съм ръководител и основател на операция Плюшено мече. Ние сме организация, която вече 16 години ръководи най-мащабната коледна кампания за сбъдване на детски мечти на деца и младежи в неравностойно положение, както и възрастни в нужда. Като пък от 7 години имаме и образователен проект, менторска програма Скритите таланти на България, чрез който подпомагаме талантливи младежи в неравностойно положение да влязат в университет или да се квалифицират и да започнат работа. Как започнахте в фундацията? Какво ви накара да, какво ви накара да създадете операция Плюшено мече? Ами, аз когато бях студент в Лондон, участвах в подобна инициатива и това много ме вдъхнови, затова реших, че в България искам да създам нещо свое, което пък от своя страна ще вдъхновява хората около мен. И 16 години по-късно то вече е много мащабно, разпространено в цялата страна, доста разпознаваемо, много хора се припознават в нашата кауза и мисия и помагат това дело да го има вече 16 години. Как започна всичко? Как започна учредяването? В смисъл, трудно ли беше в началото? Имаш ли нещо подобно в България на този етап? Нещо, което взехте пример? В България със сигурност е имало и други кампании за даряване на подаръци, а не толкова мащабни. Ние самите доста време ни отне да станем толкова разпространени в цялата страна. Първите години беше локално, само в Бургаската област, после Бургас и София. В последствие се разрасна поетапно, постепенно, по много естествен начин. И всъщност в началото не мога да кажа, че беше трудно, тъй като беше малко и беше нещо, което просто правя с близки и приятели преди празниците. В последствие придоби огромен мащаб и сега има своите трудности и тежки моменти, но... Предполагам организационно, чисто организационно заради мащаба. Да, чисто организационно, работа с най-различни хора от цялата страна, ние имаме дарители от чужбина, възникват казуси, натовареността, особено по празниците, е доста голяма. Когато ръководиш нещо твое, ти нямаш работни часове. Общо заето аз работя и след работа. Прибирам се, отговарям на имейли, посред нощите, разписвам неща и подпомагам процеса, работата на доброволците, които ние имаме. Самите те работят след работно време, така че на тях пък също не има никак леко. Така че има своите трудности, но каузата абсолютно ги... може би обезсмисля трудностите или някак си ги заличава в края на деня. Канал 4 се реализира от Фондация 42 с подкрепата на фонд Активни граждани България по финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство –